Значи станах към обяд. След това ядох малко поем, не спомням. След това трябваше да някаква тъпа книга в нея. Ето, Дили Равка, много яка, просто препоръчвам да се. Да, защо тъпа е. След това какво гледах да се изкъпя. И какво правих се, излязох към 3:30. Пътувах за шибан автобус, след това в трамвай и имах среща с две приятелки, идохме на концерт на Beatbox Battle. Идохме там към 4 до менешко. 4 години, да. Там висяхме, ходихме до Макдоналдс, аз също бях добре за Макдоналдс. Някакъв четем, как се това е тъго. После чакахме ако се почна. Беше яко, бяхме на третия ред. Аз правих да викам там малко близо до когато иде. Беше яко, тръгнахме към 8 по... Да. И отидохме към спирката, отидохме към спирката и там ми заговори един, няма да казвам кой, беше някакъв приятел и да, бяха рядки. Да. Така. И така, започнахме, говорихме с малко, там някакви простоти. Качихме се, говорихме си пак, беше тъпо. След това казахме на Индика, това е моята приятелка. Другото не забравих да кажа, че тя да си тръгна, защото не знам защо. Там трябваше да чакам свитите, обаче връчен телефон, който ми каза, кога ще дойде. Тя също ще дойде за 4 но и това. Не мога да чакам тогава и за това. Ходихме пеша да си като ми девятката. И аз там можеше да взема мисля да се прибере. Обаче, тъпата седмица нямаше вече, ако беше много късно. И бях много пресакана и се качих някакъв тъп автобус с моята сестра. И... как ми пише? Чакай, правя ви отговор. И така. Това ми... да. И като докъде ще нямам никаква идея. Много път забравям. Да, майче, когато си да ме спирка, да. И там трябва да чакам другото, когато не беше имаше да обаче да дойде. И се прибрах към 9 и... не знам, не всъщност беше 1 час, аз като си тръгнахме, не знам колко получи, нямам никаква идея. Ужасно ме камера, боже седно. И да, това беше да прибрах се, ядох. И да, веднага на компютъра и това е.